скъпо и прекрасно семейство, от сърце приемете нашите най-топли и искрени поздрави. Нека дома ви бъде изпълнен с обич, разбирателство, здраве и много поводи за радост. Пожелаваме на вашата дъщеря Минка да расте щастлива, обградена с грижа, подкрепа и светли мечти. А най-специалните ни пожелания са за рожденика Илия! Честит рожден ден! Бъди жив и здрав, все така силен, достоен и добър човек. Нека всеки твой ден бъде изпълнен с успехи, спокойствие и любов. А семейството ти да бъде твоята най-голяма гордост и опора, с най-добри чувства и уважение. Бонка и Генчо ака поздравя вела таре бонга катар лако ромо Генчо скераса. Кака поздрави! Ама не хурденге! Ама не чавенге! Ейли акете е Генчо ske oive devlate i Amari ek čajori Lako alat si Minka! Amari ek čajori Овси Амаре и Амаро. Всичко Амаро, животи си Амаре, хурде о Генчос. Перунда са е бон каса на мангена. Барбали бе на мангена. Кера овси мангена. Бумаре хурден до сатипе. Mangena, Teshonen, odole si Amaro, Barbari ver Amari goros Amaro, životi, o ibedemua O Ilija, o Genčos Smare bašades O si Amare pave Amare muša lege Smaro milo, o ime nevoa Katar smare čianče Minka ke